Здравейте хора, днес играем Фарли Пари. Вече с нова актуализация, доколкото си мисля. Да, вече има и парите в евро. Трябва да слушаме музика, лудаш. Така. Така се правят пари. Така се правят лесно пари, майка му се. Сега парите ми, като си купих една кашиска, ще умножават докато стоя. И така, докато парите ми се умножават, да поговорим малко. За този клип, който казах, че спирам да снимам, не. Нямам. Няма да спре да снимам. Броих 15 500 евро гради. И така. Няма да спре да снимам. Ми пука за тъпите хейтери. Седи си и парите се умножават. И така. Я гледай 3 минути. Кога минаха 3 минути? И започва. Така. Какво? Дева, бегай! Вижте! Така се става милионер. 30. Чао, сте известни.
600 пари. Мама ви реклама. Фанезе, че панате. Оп! Ете хора, сега и парите се умножават. Те всеки път, докато се умножат още малко. Продължаваме. Защо като си служих моя музика спря? Може да си купиме дволевки. Не шмърдай, мърдай, пич, мърдай. 800 000. Мога ли още една кашичка бедева? Хиляда и 50. Добре. Дай си купа дволевки. Вижте 2 лева колко по-лесно. Вижте. Якия, моля всички куве.
ще ми надран. Питам имам не ли срам, не, искаш ме на колене, да бе, да. О, да, тука съм, тука и там. Няма как да вземеш от мен, ако не дам. О, да, до последния грам. Това е моят цитат, направо ще те изям. Искаш мене да си тръгнеш и от мене да си дръпнеш. Може ли да се отрапеш, мърдай, бич, мърдай. Правите на нула музиката до край, ритъм дай, признай, искаш ме да съм най. Ама време да чакам тик-така, но чуй го, I'm the queen, да. Време... Мамка му реклама. Дай да видим сега, може да си купим евроци. Бабце, евро. 5 евро. Сега ставаме милионери. Гледайте. Чао хора, това беше от мен за този клип. Бай!